Здравейте! Ще ви представя схема за образуване и функция на VLDL, IDL и LDL. Нека започнем с органа, в който става образуването на най-голямото мехурче – черен дроб. В него се извършва ендогенна синтеза на трицилглицероли, холестерол и всички тези липиди трябва да бъдат изведени от него чрез формиране на VLDL. VLDL означава Very Low Density Lipoproteins или липопротеини с много ниска плътност. В тях се съдържа изключително много триацилглицероли и холестерол. Главният аполипопротеин на VLDL се нарича ApoB100. ApoB100 се образува от същия ген на ApoB48, но в ApoB48 гена има стоп кодон и затова там само 48% се извършва от генната експресия. След което получените VLDL попадат в кръвообращението, където получават други заменяеми апота, главно АПО-С2 и АПО-Е, като С2 се използва, за да може да се активира липопротеин липазата. Така че VLDL със същите так и холестерол закачват към себе си, освен B100, също и АПО-С2 и АПО-Е. След което в кръвообращението те попадат по действието на един специфичен ензим, който се нарича липопротеин липаза. Този ензим виси в лумена на съда и отцепва от триацилглицеролите мастни киселини в кръвта, които попадат, които с помощта на албумин се пренасят до различните органи, а VLDL намалява по обем и става по-малко мехурче, което е с междинна плътност и се нарича IDL. В него същите апота си остават C2, E и количеството на так, количеството на холестерол е намаляло вече като обем. След което те продължават да се движат в кръвта, където отново попадат по действието на липопротеин липазата, която продължава да отцепва свободни мастни киселини от триацилглицеролите. Най-накрая IDL се превръща в най-малкото мехурче, в което има само останал ApoB100, в което има останал само холестерол и който се нарича LDL или липопротеин с ниска плътност. Съдбата на холестерола каква е от тук нататък? Съдбата на холестерола в LDL е този холестерол да бъде пренесен към клетките, към тъканите. Затова някои хората го наричат като лош холестерол, в кавички разбира се, макар че в медицината няма понятие като добро и лошо, то е в зависимост от условията и дозата. Този LDL холестерол, ако бъде повишен, ако бъде окислен, той може да бъде причината да се формира атеросклеротична плака. Представих ви образуването на VLDL, IDL и LDL от черен дроб, пренасяйки ендогенно синтезирани липиди от черния дроб към клетките. Това е тяхната посока.